Време за политика. Днес се очаква коалицията Продължаваме промяната Демократична България да представят на ГЕРБ СДС своят списък с имена за министри в кабинет, който те предлагат. Може ли опитът за покушение над главния прокурор да окаже влияние върху политическата ситуация у нас? Темата сега ще коментираме с политолозите Любомир Стефанов, който вече е при нас в студиото. Очакваме при нас да се присъедини и професор Румяна Коларова. Господин Стефанов, към вас сега с този въпрос. Ще се отклони ли вниманието сега към съставянето на кабинет, изобщо към преговорите между двете коалиции след този опит за покушение над главния прокурор? Както и предните гости казаха, очаквахме да чуем малко по-сериозна реакция от партиите. Имат да правят правителство безспорно, но има и по-важни неща в държавата, т.е. самия ред в държавата. Това е върховенство на закона, за което говорим. Освен това, тяхната амбиция да правят реформа в правосъдната система е свързано с това да структурират нещата и ги сложат на здраво начало. И беше редно да покажа, че е важно за тях. Сега, що не са го направили, ще ги питате тях, да си кажат, но отстрани изглежда малко закъснява реакция. А иначе правителството днес, което ще чуем, да кажа, според мен, ако днес от ГЕРБ ще разберат кои са предложенията за министри, също не е добър знак, тъй като преговорите би трябвало да вървят с малко по-изпреварваща информация. И по-скоро ние с вас ще разберем кои са днес предложенията за министри. Така че надявам се тази логика да е по-нормална и да няма твърде големи изненади, твърде големи шокове, тъй като това крехко, аз не го наричам и разбирателство, това крехко изграждане на умение да си общуваш, може да бъде взривено буквално с едно намигване. Сега въпросът е доколко имената ще бъдат толкова водещи при този списък, който евентуално ще чуем не, защото имаше постоянно спекулации. Тези ще ги има, тези пък ще ги няма, този вътре, този го няма. Така беше с името на Кирил Петков, който сега по последна информация няма да бъде част от списък. Наистина не знам кои ще бъдат предложенията за министри. Естествено, че са важни. Тъй като ако приемем, че първият ред политически лидери, наобразно казано лицата на всяка една от двете коалиции, не са директно въвлечени в управлението, това било първо здравословно, но пък от друга страна не може да сложим някакви хора, които са никому не познати. Все пак гражданите гласуват за политици, за да ги представляват. И в правителството е хубаво да има хора, които те разпознават като представители, а не някакви хора просто събрани от някъде, защото са симпатични, безконфликтни или са сметнати за достатъчно аполитично, че да не дразнят двете страни. А така че се надявам, да, политическите лидери да се стоят близо до депутатите, но и хората, които са в това правителство, предложенията, тъй като още са далеч от гласуването му, да са достатъчно разпознаваеми. Но все пак да бъдат и продължители на тази крехка комуникационна стратегия. Господин Стефанов, какво според вас искаха да постигнат ГЕРБ с този ултиматум, който поставиха на Продължаваме промяната Демократична България, да представят свой състав на кабинет? Те искат да видят техен състав, евентуално дали биха го подкрепили с втория мандат? Да спестят време. Това е най-лесното като отговор, защото ако се харесат и на ниво предложения, тъй като очевидно на ниво законодателна програма и управленска така върви доста по-успешно като комуникация, да спестят усилията с първия мандат. Не казвам, че щяха да го предложат те, но примерно президентът им го връчва утре в другия ден, те го връщат обратно и до края седмицата сме в хипотезата втори мандат. Но пак казвам, това е предположение. Те самите не отговарят достатъчно ясно. Може би се опитват по някакъв начин да ги изнудат, да ги поставят за ложица на някаква ситуация. Продължаваме промяната им отвръщат със също, като им казват, пък че те не биха подкрепили. Повтарят си една мантра. Ние кабинет на ГЕРБ и с подкрепа на ГЕРБ няма да правим. После Борисов излиза и казва, ами с кой друг ще го направите, ако не с нас. И започва един омагьосен кръг, в който се разказват едни приказки с цел, според мен, да се уж да се сваля напрежението, а всъщност да се покаже, че има някаква позиция, от която нататък няма да отстъпиш. Така, добро утро, казваме на професор Румяна Коларова. Здравейте. Направо ви увличаме в разговора, но започнахме първо с това, доколко е възможно покушението върху главния, срещу главния прокурор, опитът за покушение, да се отрази на политическата ситуация у нас. Ето, със сигурност ще има някакво отражение, но какво ще бъде от сега не може да се каже. Сега, какъв ще бъде ефекта, зависи както от резултатите от разследването, така и от начина, по който ще се проведе публичния дебат. Защо? Защото за мен това, разбира се, ще бъде интересен индикатор, защото ние в продължение на 2 години бяхме свидетели на една ситуация, при която независимо какво се случва,
имаме две диаметрално различни интерпретации. С други думи, не две истини, те са два свята паралелни. Нали, едните казват едно, другите казват точно обратното. Сега, това, което ми е интересно, видях в първите моменти, че се направи заявка за подобна интерпретация, така да кажем ястребите или не знам по какъв друг начин да ги определя, радикалите или сега тези, които са най-анти-герб или анти-статукво или най, ако щете, с популистко говорене, моментално обявиха това за активно мероприятие, с други думи, за инсценировка. Това разбира се, как да кажа, това е в духа на противопоставянето, което наблюдаваме, например, култура контра култура. Това, което наблюдаваме в Щатите, дори ако щете, разбира се, онова, което наблюдавахме, например, във връзка с вакцинация, във връзка с COVID ситуации. Нали, тогава, когато, ако щете там, нали, нещо, което там, трейлерите по небето и всякакви такива неща, където имате абсолютна конфронтация. За мен, обаче, е интересно днеска, утре, всичките тези хора, които се асоциират с продължаваме промяната, какъв тип говорене ще продължат да имат, особено политически значимите фигури. Закъсняха ли партиите с някаква реакция? Точно това си говорихме с господин Стефанов. Ама не, не са в никакъв случай, как ми генералът Анасов веднага заяви, че това е активно мероприятие. Елена Бориславова веднага там някакъв пост сложила. Не съм гледала Фейсбук, четох по вестниците. Да, обаче Възраждане, Има такъв народ, казаха, това е сериозен проблем, това е посегателство върху държавността. Вижте, за мен много важно е да се изчака оперативната информация, да се види реално какви са параметрите, защото нали, това може да бъде акт на някакъв не толкова централен и не толкова обвързан с някаква мрежа нали, криминален субект, а може да бъде акт, който е подготвен от една мрежа, нали, това, което се говори, престъпна група или престъпна мрежа, за което се говори. Значи, има много голяма разлика. Така че всичките тези разследвания трябва да имат някакъв резултат. Господин Стефанов, този опит за покушение над главния прокурор, може ли да е използвано това време, в което е политическа, имаме политическа нестабилност? И точно този период да бъде използван за един такъв опит за покушение? Може ли да се свързва с това нещо? Се използва. Използва се по един или друг начин, но твърде много конспирация ми се навръзва на мен. Сега, че има някаква идея, има. Проблема го виждаме всички къде. Слона в стаята, че има течна информация. Аз не знам къде по той главния прокурор, нито откъде минава президента, нито който и да е министър, камо ли депутат. Така че тук има проблем, който свети отдавна в нашите служби, между другото от западните ни партньори, нееднократно са ни посочвали къде са проблемите. Въпросът е, че ние нещо като че ли не гледаме в правилната посока. Ето го за пореден път. Ако трябва да ви припомня взривовете в нашите заводи, за които и още продължаваме да смятаме, че са нещастни случаи, на нас ни беше казано, че това не са нещастни случаи. Атентати срещу български бизнесмени и прочее, прочее. Една така хубава серия от събития, които много ясно сочат в една посока. Ние продължаваме да не ги приемаме като такива. Нас ги водят някакви инциденти. Естествено, че това, когато се случи в такъв момент, може да е конспирация, но няма да е чисто съвпадение. Търси се някакъв ефект категорично. Но както каза и професор Коларова, предстои да видим. Това е ли еднократна изява на някой такъв среднеразряден бандит или не. Но да не правим спекулации, нека компетентните органи се съберат информация, се анализират те и нас да ни кажат каквото може, тъй като не всичко ще ни кажат. Да, нека ние да анализираме политическата ситуация. Може ли президента да забави още мандата, понеже той каза, ще ви дам време, но пък не безкрайно, прозореца няма да е дълго време отворен. Госпожо Коларова, да очакваме ли скоро първия мандат да бъде връчен? Сега, аз мисля, че президента очаква това, което всички очакваме. Продължаваме промяната да обявят тяхния кабинет. Мисля, че това е нещо, което изчаква президента. И след като те обявят тяхния кабинет, предполагам, че сега логично е да даде поне още един ден на двете страни някакси да усъдят това, което е обявено, как се възприема от страна на ГЕРБ, нали? Сега, както разбирам, в рамките на ГЕРБ има готовност за всички варианти. Дори там по медиите изтичат списъци, единият от които е ясно
повторение. Значи, единият от списъците, които изтече на кабинет, с който ГЕРБ има готовност, той е ясна заявка за избори. Значи, този кабинет, в който имате като министри всички в момента ключови депутати, така да го кажем, публично значими фигури от ГЕРБ, това си е директно се отива към избори. Разбирате ли? Разбира се, ако нещо не се постигне с третия мандат, което е малко вероятно. Но нали, това е такава заявка, това е такава реакция. С други думи, това, което изтече там с Кирил Петков, Асен Василев, академик Денков, това е, да го кажем, симетричния отговор, реципрочния или симетричния отговор на ГЕРБ. Нали? Аз не мисля, че и двата списъка са автентични, но ако са автентични, ние директно отиваме към избори юли месец. И докато чакаме състава на кабинет от Продължаваме промяната Демократична България, вчера Корнелия Нинова каза, ние сме готови на среща с ГЕРБ, готови сме на среща и с Продължаваме промяната, но тя казва, аз недоумявам защо двете най-големи коалиции всъщност не могат да се разберат помежду си, след като говорят за обща управленска програма. Господин Стефанов. Еми това, че те недоумява е признак защо не си говорят с нея. Защото иска да направят нещата сериозно, които да свършат някаква работа. С БСП до сега видяхте какво се случва. Президента 4 пъти им дава мандатът, нали, всеки път успява да направят правителство, както знаем всички, отиват да си говорят с тях от уважение. В крайна сметка тук очевидно говорим за сериозна игра на политиката. И тежестта на БСП е пренебрежима. Третия мандат, ако отира за пети път в БСП, т.е. някаква мазохистична линия тук да наблюдаваме в политиката и от президента и от БСП, отново провал. Съмнявам се, че БСП е приемлив партньор нито за Продължение на промяната Демократична България, нито за ГЕРБ СДС. Причините са повече от ясни. Две години, може да върнем и 22 години назад, историята е една и съща. Въпросът е, че госпожа Нинова търси в момента дивиденти. Местните избори са за всички много важни на есен и тя отново търси някакъв образ, който е конструктивна опозиция, как обичаха да се наричат. Там си имат специфичен решен да се оговарят сами в себе си в публичното пространство, без нищо да зависи от тях на практика. Но те се славят с това, че са едва ли не най-отворената за общение партия, т.е. конкурираха с Българския възход на Стефан Янев. Казваха преди най-диалогични сме. Да, най-диалогични сме и най-демократична структура и всичко е най при тях и затова никой не иска да си играе с тях. Добре, каква е хипотезата? Вижте, никой не иска. Продължаваме промяната в продължение на една година. Не само, че си играха, разчитаха на тях, защото стабилността в правителството на Кирил Петков беше гарантирана от госпожа Нинова и много от решенията, които Продължаваме промяната не посмя да вземе, бяха заради партньорството с госпожа Нинова. Или ги взеха по другия начин. Да, така да е. И накрая има такъв народ, разтронаха коалицията и съвсем не, се объркаха нещата. Разбирате ли, то, смисъл там истината беше, че това не може, значи това в никакъв случай не беше коалиция. Не може да кажете, че има коалиционно споразумение, когато има двустранни споразумения между една партия и останалите три. А макар, че нали, ако трябва да се върнем назад към втория кабинет на Бойко Борисов, който беше коалиция с Реформаторския блок, там също имаше някакъв вид нива на договаряне. И също нали, с АБВ имаше едно коалиционно споразумение, с Реформаторския блок имаше друго коалиционно споразумение, което беше подписано и от Патриотичен фронт без да участват. Нали, но все пак това, което искам да кажа е, че от самото начало е ясно, че тези формати не са съвсем точно коалиции. И то там си пролича. Нали, АБВ много така символично или симптоматично напусна коалицията. Не беше лоялен партньор в някои отношения. Как виждате вие действията на Продължаваме промяната? Те са категорични. Втория мандат ще си предложим правителство на малцинството, но пък получиха критика, че работят за такива плаващи мнозинства с другите политически сили. Вижте, аз ги виждам като тотално ирационални. Да говориш за правителство на малцинството, когато има 60 и няколко депутата, е, честно казано, безумие. Но те пък и ГЕРБ казаха, че са готови на правителство на малцинството. Ама, не, вижте, сега разбира се, като едните го наричат правителство на малцинството и другите ще го наричат правителство на малцинството. Но и в двата случая не става дума за правителство на малцинство. Правителство на малцинство е тогава, когато имаш 100 и няколко депутата и нали, 117. Ето и Реформаторския блок и ГЕРБ бяха
коалиция на малцинството с АБВ. Пак, нали, няколко гласа не им стигат, но те разчитат на подкрепа. Така че в този случай, ако това е така заявката на Продължаваме промяната, това е заявка за предсрочни избори, директно. Сега аз предполагам, че все пак очакването, че има някаква външна сила, която, видите ли, ще принуди не само Борисов да не участва в изпълнителната власт, но ГЕРБ, дето се казва, да не участва в изпълнителната власт, това е илюзия. Това е просто илюзия, защото не може да кажеш на първата политическа сила, ти ще седиш безучастна, ние тук ще си правиме, ти ни ръкопляскай. Какъв е смисъла? При това договаряш законодателна програма, управленска програма, наясно си, че по време на твоето управление всички твои ключови решения са взети с подкрепата на ГЕРБ. И какво им казваш? Ръкопляскайте ми. Господин Стефанов, наистина ли с тези разговори и преговори сега между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната на Демократична България се изчерпват възможностите и вариантите за кабинет? Тоест с другите партии ГЕРБ, СДС не могат да направят кабинет или просто няма да се случат нещата? Не, че не могат, не искат. Това е оценяване на възможностите. Борисов го каза няколко пъти. Не е въпрос, че не можем. Можем да го направим, само че имаме предпочитание. Има някаква логика в цялата работа. Има някакъв еволюционен процес, който върви поне на декларативно ниво, видимо. Така че ако е въпросът да направят правителство, могат да направят. И БСП ще преготнат по някакъв начин. Тук съм съгласен. Не. Това са системни конструктивни партия. Ще бъде нестабилно това правителство. Значи на всичкото отгоре то ще бъде нестабилно в две отношения. Първо, във всеки един момент БСП, нали, там нещо ще прави. Айде да кажем, то без БСП мисля, че няма как да стане аритметично. Това е едно, нали, непрекъснато. Но второто, което е ясно, че това е правителство, което няма да може да взима решения. Защото позициите на ГЕРБ и на БСП и има такъв народ, много се разминават. Така че вижте, конструирането на един кабинет, първото и основно нещо, което трябва да се гарантира, е, че този кабинет ще бъде ефективен. Имате мнозинство, което което е организирано, за да взима бързо решение по определени въпроси, определени решения. Но те Продължаваме промяната още в самото начало на преговорите казаха, ние няма как да направим кабинет заедно с ГЕРБ. Няма как коалиция. Да го обясним. Добре, коалиция. Няма как да го направим, защото няма как да обясним това нещо на нашите избиратели. Това е проблем на въображението на организационните им възможности, защото същия аргумент важи и за ГЕРБ, между другото, тъй като, нали, да не забравяме кой арестува Борисов. Така, обаче разбрахме, че си простили с Кирил Петков. Какво не разбрахме, но си простили. Прекрасно. Въпросът е, че абсолютно продължавам тази теза. Няма как да имаш първо правителство на малцинството, което е нонсенс, политически и юридически. Второ, очакваш да реализираш едни политики. Ти са 64 депутати или точно ще си приемеш бюджета или в външната комисия, външно-политически или всеки един законопроект ще го прекараш през парламента с 64 депутати. Да престанат да си играят с думите, като не разбират какво означават. Има прости думи за тези неща. Сформира си парламентарна подкрепа, колкото е тя устойчива, толкова сте успешни политики, толкова те дълъг хоризонт. Така че Продължаваме промяната и Демократична България могат да говорят каквото си искат, за да умилостовят радикализираните се господаватели, които те самите радикализираха, но от друга страна ли ще бъдат племенни вождове или ще бъдат политически лидери в крайна сметка. Защото ако загубиш 50, 70, 100 хиляди гласа, имаш така наречения избирателен, голям избирателен резерв от 60% негласуващи. Ще привлечеш 200 хиляди. Напъни се малко, нали? Затова си в политиката в крайна сметка. На финала на нашия разговор да ни кажете, има ли нещо, което все още може да обедини партиите, да видим редовно правителство или каузата е обречена и отиваме на нови избори лятото? Според мен, експертен кабинет е формулата, която гарантирано ще ги обедини. И когато казвам експертен кабинет, тук имам предвид експерти, които дори ако щете бъдат посочвани от Продължаваме промяната и одобрявани от ГЕРБ. Но, нали, ти да си мислиш, че с рогата напред можеш да получиш някаква подкрепа, че видите ли, твоя противник след като е спечелил изборите, едва ли не е на колене. Вижте, това са абсурди. Да не говорим, че абсолютно всички социолози предвиждат рязък електорален срив за Продължаваме промяната Демократична България, ако не направят кабинет. Господин Стефанов, вашето мнение финално да ни кажете. Ще имаме ли кабинет
редовен. Ще успеят ли да се разберат двете коалиции или по-скоро избори ни очакват? То е императивно да го направят това нещо и за двете с различна логика, но силата на валидността на аргументите е абсолютно една и съща. Те имат взаимен интерес да имаме правителство, взаимен интерес да направим тези крачки, които са част от, ако щете, характера и политическата физиономия на всяка една от коалициите. Ако могат да го направят, добре, ако не могат, ще носят последствията. Благодарим ви за този разговор. Ние чакаме да видим дали днес Демократична България и Продължаваме промяната ще обявят своя списък с проектокабинет.